Здравейте, скъпи приятели! Започваме поредицата Български криле, посветена на способността на нас, българите, да създаваме и произвеждаме самолети. Когато сме го правили, не сме били нито по-богати, нито по-умни. Всичко това започва с вярата, че можем да летим със собствени криле, с успешния полет на орнитоптерната система на Харалампи Джамчиев през 1902 година, продължава с успешния опит за въртолет на Иван Гевренов през 1910 година, за да преминат през конструкцията на Георги Божинов през 1914 година, която е зад мен, и с успешния полет на първия произведен в България български самолет, създаден от Асен Йорданов през 1915 година. За да продължат със създаването на първата българска аеропланна работилница през 1917 година и началото на производството на български самолети от 1925 година до 1955 година. Време, в което ние сме създали и построили 632 самолета от 24 конструкции. Целта на поредицата е да се замислим, след като сме го правили тогава, не можем ли да го правим и сега. С началото на 30-те години на миналия век се предприемат първите опити в България да бъде създаден изтребител. Започва се с Дар-5, предназначен за тренировъчни полети на пилоти от бъдещата българска изтребителна авиация. Той е едномоторен биплан със смесена конструкция. Тялото и опашните плоскости са остоманени тънкостенни тръби. В областта на двигателя е горната част на кабинния отвор, обшивката е от дуралуминиева ламарина. По-късно двигателят Гном Рон, титан с мощност от 220 конски сили, е облечен със специален аеродинамичен обтекател. Останалата част е обшита с плат, крилата са дървени, обшивката им до надлъжника е от шперплат, а след това е използван импрегниран плат. Те са съединени помежду си с N-образни стойки и с кабелно обтягане. Връзката между елероните също е твърда. Колесникът е двуопорен, с амортизатори от гумени тампони. Задната опора е изработена от ясенова дървесина. На самолета с опит на цел успешно е използвано устройство за автономно запускане на двигатели от пилота. Дар-5 показва отлични летателни качества, но не се строи серийно поради наложените ограничения на Ньойския договор, според които България не може да притежава бойна авиация, включително и изтребителна, дори и в лек вариант. Изработеният прототип е с фабричен номер 44. На самолета са монтирани самозаписващи метеорологични прибори и в подходящо за полети време се издига до височини 5000 метра, като след 3-часов полет се приземява с снетите параметри от атмосферата, служащи за прогнозиране на времето. Дар-5 дълги години се използва с тази цел на летище Божурище. Първият проектиран в България изтребител е Дар-7. Той е предвиден да бъде със смесена конструкция. Тялото и опашните плоскости представляват фермена конструкция от тънкостенни стоманени тръби и профили, обшити с дуралуминиева ламарина в областта на двигателя и с плат в останалата част. Крилата трябва да са с дървена конструкция с кабелно обтягане, обшити с перплат и плат. Те външно са свързани с N-образни стойки. Предвижда се въоръжението да бъде от 4 7,92 мм картечници и да е оборудван с бронирано кресло за пилот. Разчетните характеристики на изтребителя предвиждат да е сред най-добрите в своя клас. Проектът обаче не е реализиран поради забранителните клаузи на Ньойския мирен договор.